има супер хелкати. Си паза фугащата за супер хелкати. Ох, ама тук някаква комета така ми движи пред мене, че след малко ще му е в майката си робот. Трябва да ги спотна тия камперите. Ще имат много кампер, което го твърдя. Това мистер 54. Ела за 392. Един скорпион спотнахме нещо. И два супер хелката идеално. Само да изгасна. Изгаснах. Не се кой ще си хапне от тях. Скорпиона най-апетитен ми изглежда. 445. Оп, имаме малко съселче тук, къде ме спотва. Какво е това съсърче? Съсел. Мишо ти каже, едно с мустачките, кова и след един калото. Съселче. Нещо средно между мишка и лък. Ми снасим скалта. Ако искаш, това може и суриката, така ли? Суриката са много готини животинки, не баш суриката. Виж, че съсел, нали? Направо съсел, не весулка, нещо такова. Уизъл! Какви съсели имаш едно? Да, и пъткани големи. Един глуназобик с горкова тапа, пържена, че не мога да го пипна. Или пяса беше дълъг колко дипломатическото върче. Писала на широчина, да не на дължина. Хвърля го навън, какво ни котка го погледна, ни нищо. Бах, цар плъзър. Оцели бе, мама ти дева. Бах, това със. Ела бе, Джак Пантер, ела че съм заредил фугаз бе, ватко бе. Ела, дай до пето. Дай до парката. Дай до парката. То супер хелкат, къде отиде бе, копай? Изстрел в земята. Поредния, ела тук бе, играч. Много бързо стреля този супер хелкат.
гаража. Да бе, батко, това е руски танк. Как ще ме пробиеш на купол? Как ще ме пробиеш на купол? Казах ли ти, че ще е хубава, Мишо? 26 damage, 1000 спот. Има още едно цяло они, М103 и едно Фердинандче. Друго ще да ми казваш? Неделята брои ли са или чак понеделника е свършва мисията? Кога свършва? И не знам. Пише в понеделник, ама колко е точно в понеделник? 10 часа. Тихо, че Фердинанда трябва да удара. А стат тролска пушка добре оцели. Така, 3100 damage, мистер Они. О, мистер Они, виждам те вас. Да. И не го оцелих обаче. Дръж. О, Казах дръж. 3500. Казах дръж. И 500, да. Не го оцелих. Е 3500 и 1000 спот и 2 кила, мисля, че е добре. За ни 900 experience screen. Мишо 1004 experience бац. Мак. Айде още 3 такива. При мен почна да лапам чурката. Наблъскаме с някакъв хубав отбор. Ама толкова хубав, че тук ще е експириенса на загуба. На Химелсдорф. Са супер безполезни си човека. И имам много добра синя артилерия. Дали ще ми е полезна на Химелсдорф? Да, кой майстор ще ги скъса. Той докато стрелне 2 пъти ще е 3 на 14 вече. Отивам аз на хила да направя някакъв демидж, защото не имам друга да игра. С тия ботове моите. О, мъга, нашето другото 430 човек тръгна по банана да се бие в гърдите. Сега като му излезат 2 им 50 и пита, знаеш какво ще му се случи? Его вече излезнаха и едно Т10 даже. Вече е на по-малко от половината си кръв. Малкото съселче, знаеш как го пребрах леко? Ама леко го пребрах. Малкият със слюнък. Душко. И Т-30 ме праща в гаража, добре. Няма да взема нищо.
Охо, топ тир. Топ тир баца, ама имат две арти, да. Топ тир обаче има две артита. И тук съм много сам. Ех, майка ти удес. О, здравей бе, мистер Ходж, здравей. Какви артилерийски ще е бас? Нямат идея, копале.